нас сега отиваме до магазина за розова храна и ще се върнем. Ето, с тази госпожа също отиваме. Я да се видя, хубава ли съм? Да. Аз съм бременна на 5 месеца. Шлагер. Така, и отиваме, тя е Шлаген. И отиваме... Ето ги варелите. Отиваме до магазина. Отиваме до магазина за розова храна. Ще снимаме след като влезем в магазина. Чао, пиленца. Да, чао, ще се върнем след малко, като сме в магазина. И ще ви покажа всичката розова храна. Аз съм в Руско. Още не сме до магазина, но ето това цялото е Kaufland, но ще снимам, след като сме пред Kaufland и сме в Kaufland. Движение има днес. Доста голяма част. Хайс, кутаранчета. Хайс, кутаранчета. Хайс, кутаранчета. Кажи нещо на камерата му. Кажи, че си много грозна. Много красиво. Мерси. За комплимента, я ще те бъда за момента. И така, почти сме пред Kaufland. И ето е оная госпожица. Оная госпожа отзад е там, най-отзад ходи като охлюв. Аз съм бременна. Са ни не ще изкача. Виж? Ето ма виж. Да, бременна съм. Але бребен. Ама аз знаех, че съм... Мама му кажи, ама аз знаех, че съм бременна, ама не казвам в баба ми. Добър ден! Така, ето там е Kaufland. Още малко и ще снимам след като сме пред Kaufland. След малко. Ето е една курва там, вари дано да падне. Така, ето вече сме пред Kaufland. Kaufland, чао! Ето Kaufland. Стигнахме пред Kaufland. Има много движение на Kaufland. Хайде, влизай! Чакай, брат, тук ще падна. Ама как се качи бременната жена тук? Бреберната жена. Ето пред Kaufland сме. Как са кефи циганката минава тук? Бребенната. Бреберна. Бребенната хлебарка, виж. Хайде, няма. Че как са кефи? Така ли можем да ходим? Хайс. Катаранчета. Като мъж и така. Няу. Вече сме пред Kaufland. Така, ето. И така, вече сме пред Kaufland. Поздрав за майка ти. Ето го Kaufland. Ма чакай, мама, Кьорова. Алло, вече сме пред Kaufland. Хора, вече сме пред Kaufland официално. Сега ще покажа какви продукти ще си купим за 24 часа храна. И ето го Kaufland. Вече влизаме в Kaufland. Сега да покажеш къде са Kaufland. тези Тук съм човек. И ето е. Така, хора, тук сме в един магазин за дрехи и всякакви работи.